Emkay. Yeah, baby. Глупостите вече не ме притесняват, ако става дума кифли, мене ме засягат, те на мен не могат да ми обясняват, никога не се стесняват, казвам и го изпълнява. Хейтърите както винаги ме улесняват, моите трудно изтрезняват, татър парти кифли, кинтите ми изтъняват, гумите до асфалта падаща си в край, никога не ми отказват и накрая роклите им падат, купона продължават до обяд. Bounce baby, искам да те видя пак, Emkay продуцира този трак навсекъде ме е черпа, щот съм тарикат. Римите са от битака, кинтите си ги изкарам с смеряк. Слушай сама няк, парите ги вадя лесно, името ми става известно. Ако на купона няма минимум 15 курви, няма да е интересно. Ако в джоба си имам ключа към живота, направо ще е чудесно. Това е времето в годината, когато ми е тъпезно. Щом стане дума за парата, на всеки му става полезно. Като цяло брат, всеки иска хляба да вземе, трябва да си точно там на време, защото всеки гони своето и за другия не му дреме. България с две думи изощаващото племе, и аз се гледам каквото мога да го грабя. Миналото ми с запалка искам да запаля, живота отдавна не е спрял да ме бързаля. Курвата опита живота ми е да проваля, затова днес гледам никой да не жаля. Гледам никой днес да не жаля, защото това е живота, опитва да проваля. Светло, baby, yeah. 2021.